Центърът на град Кубрат. В просторен двор тук се издига къщата на Петър Иванов Комитата, участник в четата на Таня Войвода. Днес в тази спретната едноетажна сграда е изложено историческото и културното наследство на града, събирано, съхранено и дарено от родолюбиви българи. Един от основните раздели тук е археологически находки в района. Първите сведения за поселището са от 1624 година. Това са по едни емляшни регистри. Тук са живели по него време само турци. Впоследствие вече няколко години преди освобождението идва един търговец, а след него идва и един писар. Това са първите българи. А иначе самото селище е старо. Първите разкопки са правени на селищната могила Янката, която е източно от Кубрат. Преди около 100 години двама служители от общината и на земеделска кооперация правят разкопки и там откриват гранчарски изделия и кремъчни сечива. При изследванията от софийски учени са установени 8 културни пласта, като първи от ранния неолит, което ще рече, тук е имало специално много добри условия за първобитните хора, защото наблизо е открита една кремъчна работилница и кариера. Събрани снимки и вещи разказват за национално-освободителните борби на населението от Кубрат и общината. Петър Иванов Комитата, четник от четата на Таня Войвода. Той е най-малкият участник в четата, бил 23 годишен, буен младеж от Сливен. Отива в Румъния и тъй като Таня Войвода е негов съгражданин, сближават се и когато се вдига въстанието на 76-та година, той се включва в четата му и идват през Ножарево на път за Сливен, но по пътя четата е разбита, той се ми е хванат. Се намират личните оръжия на Петър Комитата. Ятаган и пушка. На времето е имало и револвер, който вече съществува само под формата на фотография. От личните вещи на Петър Иванов Комитата са запазени още и библия, бройница, нотариални и крепостни актове. Някои от документите свидетелстват как Комитата е бил оземлен през 1882 година заедно с няколко опълченци от Кубрат. В друга зала на музея са изложени традиционни носии на различните етноси в района, сред които харцои, капанци, добруджанци и елияни. Сред експонатите има интересна униформа от царско време. Последният експонат в музейната сбирка е униформа на началника на околийското управление. Тя е дарена от внука на този началник, който се намира в Съединените щати. Последната зала събира предмети, посветени на по-новата история на града и неговите бележити личности. В тази зала са събрани дейци на Кубрат, като се почне от Иван Марков, който електрифицира Кубрат. Бил е голям индустриалец. Имал е тухларна и мелница и други такива цехове. Иван Станев, който дава препитание на много от населението, създал е 3-4 фабрики и заводи в Кубрат. В таблото са включени хората след 40-та година.
До 1904 година кметовите са били турци, тъй като все още българско население има малко. Те идват около Първата световна война от Балкана, Еленския Балкан, Етрополе, Тетевен и след това от войните беженци от Добруджа и от Македония. Специално място е отделено на примата на българската естрада Лили Иванова, родена в град Кубрат. Тихия двор на къщата е и гробът на Петър Иванов Комитата. Той е живял тук до 1926 година, когато умира и е погребан в старите гробища. През 1982 година обаче сградата е ремонтирана и се превръща в градски музей. Тогава костите на Комитата са препогребани в двора на неговия дом. Дворът на музея приютява и няколко паметника, пренесени от различни части на Кубрат. Едни от тях премахнати по идеологически причини, други поради градоустройствени промени. Тук рамо до рамо съжителстват комунистическият лидер Георги Димитров, римсистът Адалберт Антонов Малчика, антифашистът Христо Петков и мемориалът, посветен на посрещането на руските войски.